да бях искал, нямаше да подреда тези песни, които ние пяхме тази вечер, защото това е същността на Словото, което Бог е определил за нас тази вечер. Едната от песните беше на небесната проверка, другата песен беше спасен, спасен. Така или иначе, мили братя и сестри, Святия Дух е работил в сърцето на сестрата и ни подготвя, аз не зная, когато кажем, или т.е. когато пееме на небесната проверка, на кого му трепка сърцето и на кого въобще не му минава през ума. Това е сериозността. Най-голямата сериозност, която имаме в нашия християнски живот. Мнозина от вас знаят какво означава, особено последните 30 години, когато много бизнеси се развиха като самостоятелни от определени личности или групи. Всеки бизнес, за да се развие правилно, трябва да има точният план на готовия продукт. Не сега дай да съберем малко тухлички или да съберем малко ябълки и ще направим нещо. Никой не започва бизнес без да види готовият продукт и след това да върви към него. Особено сега, когато тези архитекти ти нарисуват всичко за новата ти къща и ти се шашваш. Ама как може и градинката да е направена и стените и така, няма да говоря повече. Моята мисъл е там, мили брати и сестри. Не може никой от нас да живее сериозно и да се подготвя за вечността, ако не вижда своето място на тая среща, за която ние говорихме. На небесната проверка. Ако ние не виждаме как ще влезем в небето, ние не можем да се приготвим за нея, за него. И затова първото нещо, което Бог ни предлага, е как да ни спаси. И ние пяхме песента «Спасен, спасен, спасен». Ако някой от нас не е сигурен в своето спасение, той не може да очаква да влезе в небесния Йерусалим или да отида на небесната проверка. Затова тази вечер Святия Дух иска да проверим всичко от момента, в който ние сме чули за Христа, до днеска, дали ние наистина се приготвяме за срещата с Христа. Когато говорим спасен, спасен, мнозина от нас, ако ви питам сега, но нямаме време, от какво сме спасени, всеки ще каже ми от греховете ми. Така ли е? Обаче това не е истината. Божието Слово ни казва нещо много по-различно. Много по-различно, мили брати. И аз се опитам с няколко стиха да ви докажа, че това е така. Спасен. Това означава изваден от ужасната заплаха на смъртта и заведен на едно безопасно място. Обаче пак искам да се върна на темата. От какво ни спасява Бог? Внимавайте как ще го кажа. Бог ни спасява от собствения си гняв. Разбирате ли ме какво значи това? Бог ни спасява заради себе си, понеже ни обича. Той ни спасява от собствения си гняв. Ако ви вземете един конкорданс и сложите думичката гняв, вие ще видите, че повече от 250 пъти Словото Божие ни описва случаите, в които Бог е бил разгневен. Във всички глави на старозаветните писания Бог
преживява скръбта си, която се превръща в справедливост и неговата святост се изразява с неговия болезнен гняв, който той трябваше да излива. Историята на Израел показва точно това. Целият Стар Завет показва това. Така че, мили брати и сестри, ще си послужа с Новия Завет. Когато Йоан беше изпратен на мисия в Израел и се роди там и Бог го помаза и така нататък, първите думи на Йоан бяха: кой ви, кой ви накара да бягате от идещият гняв на Бога? Той така не викаше: ей, вижте кой, елате, елате, Бог много ви обича, да знаете. Бог много ви обича и веднага ще ви прости, без една сълза да пролеете. И без да промените живота си. Няма такова нещо. Той извика: кой, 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 кой? А Исус, Исус в Марко, 3 глава, 5 стих чете: а като ги изгледа с гняв. Вижте, Исус е най-нежният. Обаче той не можеше да се стърпи, защото сърцето го болеше. Вие знаете как той плака за Ерусалим. Колко плака преди да отиде на кръста. Но Бог е свят. И неговата святост се изразява в свят гняв, възмущение и болка, че колко пъти ни казва и ние не слушаме. Значи Матей е записал думите: кой ви накара да бягате от идещия гняв. Също така и Лука пише същите думи: да бягате от идещия гняв. А Йоан в 3 глава 36 стих казва, че Божият гняв остава върху този, който не се покорява на Бога, а се върши каквото си иска. Така че, мили брати и сестри, а Римлянум, първата глава още, защото Римлянум разглежда всичките неща, които са най-близки до Божият план. Той ни разкрива пълнотата на Божия план за цялото човечество. И когато той започва, апостол Павел, това съвършено послание, в което няма никакъв недостатък във всички сфери на нашата вяра, той започва това послание в първата глава, 18 стих, с тези думи: защото Божият гняв, не Божията любов, Божият гняв се открива от небето против всяко нечестие и неправда на човеците, които държат истината в неправда. Тоест заместват истината с неправда. Във втората глава, 5 стих, той потвърждава тази истина и казва: човече, ти презираш, още от 4 стих, или презираш неговата богата благост, кротост и дълготърпение, без да знаеш, че Божията благост е назначена да те води към покаяние. Но той не скрива другата истина, коя е тя? Че ти с упорството си и непокаяното ти сърце трупаш на себе си гняв за деня на гнева, когато ще се открие праведния съд от Бога, който ще въздаде на всеки според делата му. Вижте, мили брати и сестри, истината е, че Бог е толкова свят, а ние сме толкова твърдоглави, че въобще не се замислиме, че Той ни обича и ние го наскърбяваме. Много са нещата, мили брати и сестри, където Той ни описва. Апостол Павел също така описва в Ефесяните 5
петата глава, в която казва, че иде Божият гняв върху реда на, върху рода на непокорните. А към солунците той казва, че Бог ни избавя от идещия гняв. И колкото и да ви е, да ви е чудно, Исус като Агнеца Божий и е обрисуван от Йоан в 6-та глава на Откровението на Йоанна, където ни казва, че Той ни опазва. Извинявайте, нека да го прочита, за да, ни, за да някой да не да си помисли, че аз и ги съчинявам нещата, защото това е нещо, което малко хора са обърнали внимание, че Исус като свят Бог. Това е 16 стих на 5-та, на 6-та глава. Те викаха на планините и на скалите: паднете върху нас и скрийте ни от лицето на седящия на престола и от гнева на Агнето, защото е дошъл великият ден на тяхния гняв и кой може да устои. По-нататък в Откровението ние четем за виното на Божият гняв, за гневният лик на Божият гняв и така нататък, за чашите пълни с гнева на Бога. Всичко това, мили братя и сестри, е величието на Божието сърце, което страда, страда и страда от всяко наше непослушание и всяко наше непокорство. И така, мили братя и сестри, ако сте забелязали, една от най-големите истини на Божията любов, описана в Словото Божие, аз ви прощавам всичките ви грехове заради себе си. Не за той, че ти много се покаяваш. Не за той, че аз много се покаявам. Бог ни прощава заради себе си, защото Той е щастлив да показва милост. И затова Бог описва в Словото Божие, слага една думичка, наречена примирение. Примирение. Обаче, кой от нас е застанал пред престола на Бога и казва: Господи, аз искам да се примиря с Тебе? Ние въобще не разбираме колко много сме съгрешили, че да искаме да бъдем примирени. Апостол Павел описва, че Бог ни дава примирение със себе си чрез кръвта на Господа Исуса Христа. Така че, мили брати и сестри, след като Той ни кани на примирение, започва процеса на покаянието. Процеса на покаянието започва още от Йоан Кръстител. Той поставя основата. И коя е тя? Разбира се, Исус също казва тези думи, но той казва: покайте се, защото наближи Царството Божие. А Исус казва в случая там с тези, които бяха затрупани или убити от кулата и така нататък, той им казва: ако не се покаете, вие ще загинете. И така, цялото служение на Исуса Христа е как да доведе човека до истината за Божията любов, но в същото време да не покрива грехът, а да може човек да дойде пред този Бог, който прощава грехове. Много са силни думите в Стария Завет, нямам време да ви ги чета. Как Бог кани и как Бог казва, например: елате сега да разискваме. Ако греховете ви са като мораво, ще станат бели като сняг.
Бог винаги бърза, бърза да ни прости. И това, което Той направи, никой не може да го отмине и никой не може да каже, това не е истина. И кое направи Бог? Бог ни прати Спасител, който да умре вместо нас. Това е същността на спасението, че друг умира вместо нас. Когато апостолите застанаха в деня на Пятидесетница, първото нещо, което казаха на огромната тълпа, която ожилена в сърцето си, каза, какво да сторим, братя? И апостол Петър им каза, покайте се. Това е първата крачка на човека към Бога. Покайте се и обърнете се. Тоест, заживейте живот достоен за покаяние. И когато апостол Павел в Атина беше заобиколен от всички там философи, това е описано в 17 глава на Деянията, той каза тези думи. Бог, без да държи сметка за времената на невежеството, сега заповядва на всички човеци да се покаят. Така че основното общение между Бога и човека, преди да стане истина тази думичка спасен, основното нещо е покаянието. Без покаянието никой не може да бъде спасен. Макар че Исус вече е умрял на кръста. Теоретически, кръвта и жертвата на Христа са достатъчни за всичките грехове на цялото човечество през всички времена. Така че всеки може да намери себе си място, откъдето да си вземе прошката. Христовата кръв и Христовата жертва са достатъчни, за да получи всеки тази прошка и това спасение. Вие се спомните, че в Откровението на Йоанна имаме две глави, втора и трета глава, в които глави Исус се обръща към църквите. Не знам дали сте разучавали тези глави, за да ви направи нещо впечатление. От седем църкви, той казва шест пъти думичката покайте се или бъди ревностен да се покаеш. Това е което е, мили брати и сестри, болката на Бога и към нашата църква, и към всички църкви през всички времена. А именно, бъди ревностен да се покаеш. И накрая в третата глава вече той разкрива защо? Защо човек трябва да се покая? Той казва в 3 глава 20 стих. Ето, стоя на вратата, не казвам там на сърцето ти, но това е, което е истината, и хлопам. Ако чуе някой и отвори, ще вляза при него, ще вечерям с него и той с мен. От тук започва банкета на живота с Господа Исуса Христа. Общение. Общение. След искреното покаяние започва общението с Господа Исуса Христа. И така, мили брати и сестри, защо казвам общение? Защото това е тайната на живота ни след спасението. Тайната на живота ни след спасението е общение. Това казва Йоан в първото си послание, първата глава. Той казва,
Това, което видяхме, което чухме, което попипахме с ръцете си за Словото на живота, това възвестяваме и на вас. И той им казва, а нашето общение е с Отца и с Неговия Син. Тук вече той не поставя никаква вяра. След нашето спасение от греховете ни, очистването на сърцата ни, започва общение със Святата Тройца. И само това общение може да ни направи способни да достигнем онова освещение, без което никой няма да види лицето на Бога. Така че спасението ни е даром, прошката ни е даром, общението ни с Бога е даром и с чакане на нашето доброволно, щастливо ходене с Него след спасението, след реалността на Божието спасение. Така че, когато ние бъдем простени грешници, ние не оставаме сами. Ние не можем сами да си изработим спасението. Не е възможно. Затова Исус казва, аз във вас и вие в мене. Отделени от мене не можете да сторите нищо. Нищо и нищо. И това е процеса на нашето освещение и това е процеса на нашия всекидневен живот. Спасението, което, мили брати и сестри, е изработено на кръста. Какво става там на кръста, за да преминем от стария човек в новия човек, за да можем да общуваме с него? Когато ние се срещнем на кръста, първото нещо, което Исус ще ни каже е: аз умрях вместо тебе. Знам, че има хора, които не са съгласни, че при истинското покаяние винаги има плач. Знам, че някои държат, не, аз и вярвам. Ми как? Ми приемам с вяра, че той умря на кръста. Мили брати и сестри, това не може да стане, защото когато Бог прогласява 53-та глава на Исаия, той започва с думите: кой е повярвал известието ни? Никой човек не можеше да си представи, че Бог Отец може да накаже своя единороден син вместо всеки един от нас. Аз познавам един казалначене, когато бяхме тук преди години. Той, когато и да сме разговаряли и да е идвал на църква, казва: аз не мога да повярвам в едно нещо. Че Бог може да накаже праведния Исус вместо мене. Той не можеше да повярва. Каза, не е възможно. Никога не съм видял някой човек да жертва нещо. А Бог жертва собствения си син заради мене. Аз знам какъв грешник съм, той казваше. Аз съм най-големият грешник. Как така Бог ще накаже своя син вместо мене? Аз това не мога да го повярвам. Обаче, Бог в своята си милост, както знаете, на всеки му дарява една малка вяра, с която да отидем до кръста и да видим Исус реално умираш вместо нас. Искам да се върна на 53-та глава. Той започва главата така: кой е повярвал на известието ни? Това е известие, което от векове е било скрито и Бог го е приготвил. Но аз искам да обърнем внимание на следващите думи. И на кого се е открила мишцата Господня? При покаянието ние не сме сами. Не се мъчете сами да се покаяте. Не се мъчете да проливате сълзи.
Не се мъчете да се обвинявате, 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 аз съм толкова съгрешил, аз съм много виновен, не мога да повярвам, че Бог ще ми прости и така нататък. При покаянието Бог е там и затова Той казва, на кого си е открила мисцата Господня, т.е. кой е този, който ме чака да дойда с реално присъствие. Ако ние нямаме реално присъствие при покаянието, ние не можем да пролеем една сълза. Нито може да видим величието на Бога, нито може да се покаяме както трябва. Защото Бог иска да бъде такъв какъвто е. Без Божие присъствие покаяние няма. То е само религиозно, ако мога да кажа, съжаление. Религиозно съжаление. Спомнете се, мили братя и сестри, само един момент. Един от сравнение между него и Даниил няма да правя, обаче между пророк Исаия и Даниил. Пророк Исаия, независимо от това, че имаше най-големите откровения, както за Исуса, така и за всички останали неща, когато Бог го въведе в славата си и той видя всички тези архангели и херовими, които имаха по 6 крила и те бяха толкова смирени пред Божията слава, че всички можеха да викат само свят, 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 свят си. Но пише изрично Словото Божие. От 6 крила, 4-те те ги ползваха да скриват лицето си. А само с 2-те летяха. Разбирате ли защо покаянието трябва да стане в присъствието на Бога? А не някой да ни учи да казва, кажи прости, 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 прости. Не, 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 не. Бог иска да ни въведе в своята слава и тогава, когато ни въведе, никой няма да има около нас да ни каже, ти си грешен, ти си грешен, ти си грешен. Не. Ти ще почнеш да викаш, и аз съм викал с цялото си сърце, горко ми, горко ми, горко ми, защото съм човек с нечисти устни и живее между люди с нечисти устни. Защо? Защото всичките ни грехове влизат в умът ни и излизат през устата ни. Извинете за думата всичките, но повечето. Всеки, който се кае, рядко са тези, които се каят и казват, аз съм човек с нечисти устни и живее между човеци с нечисти устни. Всеки гледа да се каже някой видим грях. Обаче Божието присъствие не вижда само видимите грехове, а вижда това, което е в дълбочината на сърцето и зато и когато пророк Исаия казва горко ми, защото погина и защото живее между хора с нечисти устни. Защото всичко, погледнете, край когото и да минете, мръсотията излиза от устните им. Всичко минава през устните на човека. И затова той каза, и живее между хора с нечисти устни. И аз съм с нечисти устни. И затова той викаше горко ми, докато дойде очистителната сила от въглена взет от олтара. И след това вече Бог можеше да го употребява. Мили брати и сестри, много, много, много имаме да говорим за това. Защото ние сме съвсем в началото. Защото целта на Бога е човече, аз съм те възлюбил, аз съм пратил Исус да умре вместо тебе. И когато ти го приемеш, че е умрял за всичките ти грехове и бъдеш очистен, аз ти предлагам още едно нещо. Кое е то? Само един стих ще прочита. И
И тогава, мили вете стри, ще приключим, защото не можем да изчезнем всичко. Това е в първото послание на Йоан, 4 глава, 9 стих, който ни казва: Бог изпрати на света своя единороден син, за да живеем чрез него. Така че Бог не само ни прощава чрез жертвата на Исуса, но Исус ни казва: ако аз те оставя само с простени грехове, ти утре пак ще паднеш. Но ако ме позволиш и пожелаеш да живея в тебе, тогава ти ще можеш да бъдеш спасен. Сега си само временно спасен. Друг път ще говорим за изработване на спасението със страх и трепет. Така че, мили брати и сестри, ако някой иска тази вечер да размишлява, нека да размишлява върху първата истина. Как съм спасен? Наистина ли всичките ми грехове са простени? Наистина ли съм приел тази прошка с цялата пълнота на Божието присъствие? Видял ли съм се, както Исаия, съвършенно слаб и съвършенно грешен, който не може нищо да направи, за да угоди на Бога, освен да вика: горко ми, горко ми. Така че, мили брати и сестри, първото нещо, за което трябва да мислим, е: реално ли сме спасени? Реално ли не са простени греховете? Имаме ли свидетелство за присъствие на Бога при нашето новорождение? Така че ние да се видим, както апостол Павел: аз съм най-големият грешник, който познавам. Аз съм най-големият грешник, но с Божията благодат съм какъвто съм. Нека наведем глави и да се помолим. Святи Отче, ние загатваме за най-важният въпрос на живота ни: как да се приготвим за вечността, за безкрайната вечност. И тази вечност започва от кръста. Тази вечност започва от Твоята жертва, от умиването ни с Твоята свята и драгоценна кръв, и след това заживяване заедно с Тебе. Затова Те моля, Господи, Господи, събуди ни. Събуди ни да видим какво и как сме придобили при нашето новорождение и как сега ходим с Тебе, за да пазим тази свята истина, спасен чрез кръвта на Христа. Молим това в името на Исуса.